Здравейте! Включвам се с този лайв да ви покажа и третия тамян, който предлагам. Това е черен тамян. Тамяна е приготвен от висококачествена смола с билки, които са за изчистване от негативна енергия и за защита. Може да го използвате за изчистване на вашия дом и защита на вашия дом. Когато е приготвен, той е приготвен като са четени молитвите на свети Киприан. Когато искате да се изчистите от негативна енергия, може да си запалите черен тамян, да прекадите дома, офиса си, работното място, бизнеса, зависимост какво помещение имате, или ако работите онлайн, може да запалите от черния тамян и също така да си прочетете молитвата на свети Киприан. Паленето на черен тамян има мощен изчистващ ефект. Аромата му е много хубав, много лек и приятен. Ето слагам още едно тамянче върху въглена. В момента виждате как гори при мене. Ви показвам черния тамян. Всеки, който желая да се изчисти от негативна енергия и защити, може да ми пише, като ме намери в YouTube с заглавието Щастливи съдби или във Facebook страницата ми е Щастливи съдби. Не се чудете, поръчайте си от черния тамян, от златния тамян и от кралския тамян. Черния тамян да се чистите от негативна енергия, златния тамян да привлечете изобилието, благоденствието и благополучието във вашия дом, а кралския тамян да бъдете винаги здрави с висока вибрация и да поддържате високата си имунна система. И трите тамяна имат уникални аромати, много леки, много приятни аромати. Черен тамян за изчистване и защита на вашия дом. Уникално действие има и много хубаво ухае, много приятно ухае, омайващ аромат има и черния тамян, нищо, че е за изчистване и защита от всичко.